вечер, уважаеми зрители, започва невероятното, ето го господин Стефан Кишлов, който каза 4-3-2-1 и невероятното шоу Футбол Ферплей започва с водещ Богомил Маринов Мечката. Това е предаване на Българска асоциация по мини футбол. Тук всеки един от вас, всеки един гост може да каже това, което го вълнува, тревожи, радва. Може да си говори за абсолютно всичко. След малко през тази невероятна врата, която нашата операторка е направила след 6 туби от козела, ще отворят и ще видите кои са те. Отварям вратата и влизат нашите гости. Автобиография. Ще отворя тази наша невероятна врата, която нашата операторка така е направила след една каса козел. Нали? В момента да поканат нашите невероятни гости. Добър вечер, как си? Добре. Добре. Добър вечер. Добре, тук също да се качиш на столчето, колкото нас висок. Как се чувстваш? Добре ли си в нашото студио? Да. Спокоен си, нали? Да. Така, добре. Ще ти помоля да се представиш, да кажеш как се казваш, на колко години си, в кой отбор играеш. Добър вечер, казвам се Радослав Белчев, играя в футболен клуб 61, на 30 години съм. От колко време съществува отбора? От 19 години. От 19 години? От 19 години. Първия матч се състои 27 март 1995 година. Играят 8 гребци и 8 юриста. Това е много сериозен отбор, 8 гребци и 8 юриста. Да, много сериозен отбор. С течение на годините се появяват допълнителни професии и на доста хора сме вече около 30 човека. Играме вторник и събота. Сега ти от кои си, от гребците, от юристите? Не, аз не съм интелектуален. Аз се занимавам съвсем отделна дейност. Да. Кой даде идеята за създаването на 60 футболен клуб 61 и какво означава Значи това? името произлиза от там, че дълги години си играе в едно училище, 61 училище в квартал Надежда. Повечето от футболистите, които са били в началото, са били около този номер 61 и затова и оттам и идеята да се казва и клуба така. Добре, благодаря ти. Ще помоля тебе да се представиш на нашите зрители. Аз съм Каляна Радослав Вълчев и съм на 6 години. На 6 години. От колко време се занимаваш с футбол? От колко време? Една година, един месец, 5 месеца? Та е една тайна, наша малка тайна, как ще ми кажеш после след една. В кой отбор тренираш? Национал. В национал. Добре, много ти добре. Кой ти любимия футболист и от кой отбор си? Аз съм от отбора на Левския, любимият ми футболист е вратарят на Левски. Вратарят на Левски. Добре, благодаря ти. На какъв пост играеш? Вратар. Вратар. Ти затова ли, защото имаше нещо с другия мой гост, който е? Горе-долу. Горе-долу имаш нещо общо ли? Какъв ти се пада? Малко баща ти се пада, така ли? Малко. Накрая. И ти сигурно за това любимия ти после вратарския на Левски, защото баща ти е вратар, нали? Да. Да, Но или? той носи зеленото напомнение. Да. Да, абсолютно. Аз познах, че има нещо общо, като видях тук пред мен, викам, те имат нещо общо, тия моите гости има. Сега ги разкри за какво става въпрос, да? От колко годишни така се занимаваш с футбол и как ти е преминало до сега? От доста малък съм започнал да се занимавам. Играл съм в някои от клубовете софийските. Те са ми постигнал кой знае какви успехи. Приключих кариерата и просто започнах да игра за удоволствие. Да. Кой ти е треньора в национал? Знаеш? Бате Иван и бате Тошо. Бати Иван. Няколко думи за тях ще кажем на нашите зрители. Добри треньори са, предполагам. Аз ги познавам и двамата. Да. Има на какво да те научат. Добре, ти с кой, на какъв пост играеш? Нападател. Да. Нападат. И вкараш ли на отбора? Да. Понякога да. Добре. С кой крак летиш? С леви и десни. С леви и десния. Още от сега играеш с двата крака. Аз за това казах, че ти си бъдещата звезда на народните и на световния футбол. И след няколко години ще те очаквам да те видя в националния отбор на България. Да. Предполагам, че това е твоята мечта, нали? Да. Добре, няма да се притесняваш. Ще си говорим като приятели. Добре. Нашето предаване се казва не случайно Футбол Ферплей.
защото за нас това е най-важното нещо. Абсолютно всички отбори, които играят при нас, постоянно апелираме за ферплей игра. Всеки е решил да се забавлява, да разтовари след тежката седмица, след тежкия ден. И затова аз винаги приканвам моите гости, които са, да апелират те за ферплей, защото като излезе от теб е много по-силно. Да, абсолютно смисъл. Това е една от доста висшите цели в футбола, да има ферплей, защото дори на малкия терен, на който играем и ние, се получават на моменти доста така други влизания и все пак си опасно за нас. Вече сме си на годинки. Стана някаква контузия за нищо. По-добре да си играем чисто футболно, за забавление, колкото да си изкарваме енергията на терен. Добре, сега като поговорихме така, като почнах разговор за ферплея, каквото е мнението, сега ще ги смеша малко дете предавания в ферплей и хубавите деца на България, постоянно приканваме, защото като ни дойдат на гости децата на футболните клубове, така ние правим доста такива предавания, доста филми. Също така казвам родителите да поговорим за ферплея. Тук си в качеството като мой гост, но също като баща на един бъдещ футболист, на бъдеща звезда. Какво е твоето мнение за поведението на родителите по някой път на детско-юношески мачове, защото така ние сме присъствали, аз лично като съдя много години и сега като снимаме на много такава неприятни неща, които мен лично ми харесват, ти не мислиш, че по някой път болните амбиции на някои от родителите влияят на това тяхно държание. Абсолютно. И всеки вижда в своето дете бъдещето Роналдо, Меси, Роналдиньо и оттам да стане, защото за мен това е много хубава постъпка на някои част от родителите и аз също съм го виждал и имам племенник, който е в ДИП. Даже от него не го има и татко, който така доста вика по неговите сини. Много пъти са му правени забележки, но никой не ги чува никога. Той си знае, че неговия син е най-добрия, вика, крещи, насърчава му, което е най-лошото, да има малко дете, да влиза по други начини, фирането на един гол или на толкова, което не е никак правилно. Хубаво е тези хора да седнат така, да поосмислят малко нещата, да разберат, че не са прави и че дават много лош пример на тези деца. Дано така доста хубави неща не казваш, дано така послушат нашите зрители, които ни наблюдават. Как избра така вратарския пост? Защото, доколкото знам, вратар е 50%, както казват на отбора. Да, абсолютно, да. Не знам, защото малък си ме влечал към този пост. Харесва ми. Да. Просто някакси отвътре ми. Играл съм, нали, смисъл, играл съм и в защита си играл. Не ми е чак толкова кам на сърце да се каже, толкова вратарския пост. Някакво хобби имаш ли извън футбола? С какво обичаш да се занимаваш? С риболов. С риболов. Това много хубаво. Водеше го с много си пътяги на риболов. Има си въдица, Ти имаш ли въдица? Да, и с нея по-добре хващам и стати и по-добре хващам. И аз хващам... Какви риби ти си хващаш? Малки добре. Всякакви? Да. Добре. Я ми кажи ти един въпрос ще ти задам. Да се научиш, ако не го знаеш. Добре. От тъч и от аут има ли засада при футбола? Да. Да. Аз си го казвам, че няма засада. Значи запомни го, че това е нищо. Нормално да не го знаеш. Искам да ти кажа, че футболисти в А-група, на които съм ръководил мачове, не го знаят това нещо. Футболисти в А-група, които са на професионалисти, на колосални заплати, като изпаряват от аут, ми дигат, се ми дига ръка и викат офсайд. Вече да си викам какъв офсайд, това е аут, нали? Така че запомни го от сега и да знаеш от тук нататък да си научи нещо и даже мога да питаш твоите съотборници. Нали? Да. Добре. Къде обичаш да ходиш на риболов? Ние навсякъде, обикалям още за цяла България, нямам такива много любими места. Обичам да пътувам общо взето. Купили съм доста така разбери, ръки, хода на палатки и разпускам по този начин. Най-добре така да се каже. Ще да кажеш нещо? Да. Какво кажи? Аз имам палатка и въдица, обаче понякога стати ходихме където нямаше риби, само малки риби имаше, но там вече няма да ходим. Защо? Защото нямаше риби.
И нищо защо ти на друго место, където има лига, нали? Да. Добре. Каква е амбицията на футболен клуб 61? Как се виждате така в първото, тук в Ляна Теб? Добре, нали? Така. Тук това е купата, която ще бъде на шампиона на Шампионската лига, шампиона на шампионите в България, на Българска асоциация по мини футбол и шампиона на България ще има тази купа и ще има правото да участва на европейско първенство в Израел тази година, всяка година в Рижа България. Вашата амбиция? Нашата амбиция е, поне сме за първа година в тази лига, да се представим по възможно най-добрия начин. Първите няколко мача тръгнахме не много добре, сега вече полека започваме да сформираме така силен отбор. Мисля, че ще се представим на по-челните места. Ще направим всичко възможно. Как премина изминалия матч? Как завършихте? Бихме с 8-3. 8-3. Добре, значи във възходяща линия. Много сериозна публика имахте, така искам да подчертая. Ти не беше ли от така и чатовете на това викане, където се беше огромно? Така ли беше? Да. И ти кое беше другото момче? Казваше с Алекс и той на 9 години. Да, на 9 години. Да. Искам да кажа нашите зрители, че това бяха една невероятна публика и аз съм сигурен, че отбора победих само заради вас. Да. Нали? И мисля, че отбора 61 ще спечелят купата. Ще спечела тази голямата купа, нали? Да. А така, тази голямата купа Шампионска лига. за Шампионската лига и тази купа ще дойде във вас. Да. Така, аз го пожелавам от все сърце. От така много малко време да играете по чапката на Асоциация по мини футбол, но от първите ти впечатления на лигата. Лигата е много добре организирана, получават се страхотни мачове, организацията е на ниво. Мисля, че за този тип лига е перфектно. Добре, какво ти мнението за българския футбол? За българския футбол не е много супер. Сами виждаме, че от години няма кой знае колко качествен футбол. Последните година, примерно, виждаме някакъв лек възход, но има още какво се желава доста. Ти предполагам няма смисъл да те питам, аз един въпрос не беше от кой въпрос, но като разбрах тази малка беше за от отбора, предполагам, че ти си от същия отбор, в чужбина на кой отбор симпатизираш? На Ювентус общо, взето и на Барни, както сме по-изявени любимци. Ти къде искаш да играеш като пораснеш? В кой отбор? В България разбрах, че искаш да играеш в Левски, защото ти преди предаването ми каза, че като те питах кой ти е любим футболист, каза всички футболисти на Левски. Да. В чужбина в кой отбор искаш да играеш? Аз предполагам, че искаш да играеш в Ювентус, защото или не? Не познавам. Как да не познавам, гледай сега. Баса. В Баса ли искаш да играеш? Да, защото имам екип на бас, както има приятел. Така. Добре, значи аз няма тогава те питам кой ти е любимия футболист, защото предполагам, че знам какво ще ми говориш. Всички. Всичките ли? Не всичките, а пък на Айде. Меси. Ето, да ще да кажа Меси. Да. Аз ще да кажа Гол не играли в мен? Не. Не, Гонзо не играе, Да, Гонзо играе в Левски. Така, да, объркал съм сега. Да, Меси. Меси, кой ти любим? Явно си вече не гледаш мачове. Какво си? Вече май не гледаш мачовете на Левски. Нека вече мачовете на Левски. Да, нашата операторка няма така от отбора, защото сигурно ще те разстроя. Там има едно червено копче, където сетя от отбор. Тя малко забудена. Кой е? Тя си Значи от ССК-то, що ме червено. Така ли, що ме червено копче, значи от ЦСК? Да. Как може от ЦСК да може да? Не знам. Не знам, кажи ми това за Но Левски нямат само сини екипи. Какъв екип има тук? Бял и жълт. Жълт екип, да. Добре. Но вече си не. запознат. Но вече не играят с тях, само с сини играят. Да. Как разпускате се с матч? Обичате ли да седнете да пиете по бичка, да коментирате матчовете? Да, определено това го правим. След всеки футбол, когато се събираме вторник събота, вече и в неделя се отворим така доста често да се събира отбора. Сядаме, биричка, обсъждаме когато матчът има е бил загубен, защо е загубен. Няма някакви леки караници, както това са съвсем нормални неща. Кажи ми се, ще кажеш А да прави? след матча на Кати имах химна на Шампионска лига. Да. И както там има едни колони на високо, и оттам излизат
шампионска... Музиката на шампионската Да. лига, нали? От футболистите, които играят на шампионска лига, както тази играят с топката на шампионска лига. И ти се време като поразиш и ти съм сигурен, че ще излезеш, нали? Да, сигурен съм, че ще играят някой път с тази топка на шампионска лига. И на музиката на шампионска лига, нали? Да. Най-накрая ще песна моето е свободници, като порасна химна на шампионска лига. Аз съм сигурен, че ще стане. Да. Искам да питам, откъде трябва да тръгне развитието на българския футбол, защото всеки интерпретира, нали, както и твоето мнение, лично и моето, така на доста хора, че не върви. Не е ли точно от тези малки деца за развитието, базите, терени? Абсолютно. В смисъл, трябва да се наблява на тия деца. Само отнасяме някакви чудаци, които често казвам не стават за нищо. Вместо да се инвестират такива пари в хора, които идват отвън, по-добре да се инвестира на децата след 10 години има някакъв абсолютен напредък, който да се види, примерно, защо на един втори национален отбор от 94-та година, както беше. За това нещо трябва да се полагат много усилия, много и трябва да се занимава някой много усърдно с тези деца, да им показва да ги учи на футбол, не само да се мисли, нали, примерно, как да се съберат някакви такси и така нататък, както се получават някои от клубовете. Да. Тези чужденци, които ги казвате за тези просути комисионни, които идват, всеки говори за комисионните, нали, аз посърна, когато беше, че как ти само говориш на комисионни, то се знае, че така няма доказателства, обаче тези комисионни просути, затова идва някакъв чужденец, който ти казва, че не знае, че оттал това група играчи оттал няма засада, идва, дига пари, си знае само пин-кода на банковата сметка, нищо друго не го интересува и той взима мястото, да речем, на това момче. Така е, да. Така е, но не знам защо се наложи такава практика в последните години. Не се използват имащите изобщо на нито един отбор. Сами виждаме, че когато се извади някой имаш от някои от школите, било Левски, ЦСКА или ПСЖ, има някакъв напред в тия деца, показват футбол, играят със сърце и така нататък. Което мисля, че само по себе си показва, че няма нужда от такива прехвалени звезди, а по-добре се използваме нашите деца. Откъде този легал в чата, как гледа, че... Аз знам къде. Значи, От един приятел на тати го даде двамата салек да го фащаме долу и отгоре и да скачаме. И да скачат и да викате, да. Добре. Ливария цвят идва от един от екипите, който бяхме избрали, защото се правихме при известно много екипи. Така не бяхме забелязали, че отгоре на рамото има лилаво и когато направих екипите го видяхме това нещо и затова и този цвят не знае. Да. Защо? Един въпрос, който така мен така доста ме вълнува, защото доста време се занимавам с съдийство и бях съдя по футбол и още съм съдя по футбол. Защо в България всеки гледа да се оправдава с съдийство? Аз не казвам, че като сигурно не грешиме, но преди като паднали отбор, последно съдята е виновен. Ами защото е най-лесно. Нали? Абсолютно най-лесно. Винаги е живота най-лесно. Аз лично също съм се оправдавал на време с съдията, въпреки че той никога не е бил виновен. В повече случаи, нали? Правят се грешки, нормално е, хора сме грешим. Не може да един човек да види на 100% всички ситуации на терена. Няма как да стане. Да направим един поздрав. Поздрави някой, който искаш, приятел, близък, роднина, съотборни, гадже, може също да поздрави, ако имаш гаджета. И да, но всички футболисти, как може да гадже? За нас не съм виждал футболист без гаджета. Искам да поздравя моите футболисти, като играя с тях и си паскаме дори. Да, целият отбор поздравяме, така ли? Да. Да, поздравя целият отбор на национал и всички треньори на национал. Да. И после викат кой победи и треньора ни казва няма значение кой победи, ние сме отбор. Точно така, много правилно. Най-накрая с всички деца ще играем с всички те се играем истински мач срещу други. Да, много ти благодаря. Поне трябва да поздравиш някой, който желаеш. Поздравявам целият отбор на Футболен клуб 61, всичките, които обичат спорт и футбол. Добре, благодаря ти. Благодаря. На края на нашето предаване тук има една книга, която всички гости попробват. Ето тук пише, това спокойно. Сега има тук капка. Имах едно. Аз имам по принцип една игра на 21, пак се скрих, пак се скри, но сега ти си победителът, това е от мен една биричка и това са едни бои, защото идва Великден.
да си годиш с децата. Мерси. Да. А за тебе има един медал, златен медал, футболните деца на България, ще ти го сложа. Ще ти го сложа този медал и ти кажа това да ти е най-малкият златен медал в твоята кариера. От тук нататък все по-голями медали, все по-голями купи да печелиш, излезеш на терена и да си достойно футболител. Както на терена, така и в самия живот. Нали? Да. Обещаваш ли? Да. Браво! Ето това искам да чуя от тебе. Каквото не се представи, какво да напишеш, каквото била поздрав за предаването за нашата брат. Аз също мога сам да се боядисвам и деца. Можеш ли да бъдеш, ето затова с тези ампулки или какво се казва с тези два, ще ги разтвориш и ще се бодиш яйцата. Аз предполагам, че тук има ли синица? Има синица. Тук само един цвят предполагам, че бъдеш. Аз ям синьото яйце. Само синьото ядеш, нали? Ами да. Турецки син. Обаче синьото като дари червеното си го побеждава винаги. Но само ако го удара силно и двете ще се щупят. Така ли? Да, ако се удариш. Моето ще е по-здраво, ще щупи всичко. Добре, ще моето да се написа. Пожелавам много големи успехи на вашето предаване. Вие сте най-добрите. Благодаря ти много. Ще поне една снимка да направим само отпред пред вратото да направим една снимка лекичко. Да. Не да. Уважаеми зрители, изключително ми беше приятно тези много готини хора, бъдещата звезда на родината за затворен футбол, най-добрият вратар в лигата да ми бъдат на гости. Днеска направихме 2 в 1, както се казва, но не кафе, а предавания. Не забравяйте, всяка сряда от 18:30 часа започва футболните деца на България и от 19 часа футбол ферплей. Не спирайте, не загасите близо ТВ, защото след малко ще следва невероятните жреби за втория кръг на Шампионската лига с господин Пламен Божидаров. Очаквайте!